всичко в моят живот е наред. Всичко в моят живот е наред. Аз съм спокоен, щастлив и уверен. Аз съм спокоен, щастлив и уверен. Аз проявявам самоуважение и моята увереност нараства. Аз проявявам самоуважение и моята увереност нараства. Любовта е навсякъде, радостта изпълва целият ми свят. Любовта е навсякъде, радостта изпълва целият ми свят. Живея в настоящето и съм уверен в бъдещето. Живея в настоящето и съм уверен в бъдещето. Аз знам, че мога да творя чудеса в живота си. Аз знам, че мога да творя чудеса в живота си. Като променям мислите си, светът около мен се променя. Като променям мислите си, светът около мен се променя. Животът ми помага по всевъзможни начини. Животът ми помага по всевъзможни начини. Аз съм здрав, цялостен и изпълнен с радост. Аз съм здрав, цялостен и изпълнен с радост. Навсякъде срещам просперитет и се изпълвам с радост от него. Навсякъде срещам просперитет и се изпълвам с радост от него.